Трудностите отново и отново ни напомнят, че вместо да се сражаваме с тях, трябва с благодарност да ги приемем като част от живота и да се обърнем към духовното знание, да научим уроците, които ни преподават. Дори да се освободим от определени тревоги, ние фундаментално не променяме цялостната ни ситуация. Материалният свят ще продължава да ни залива с нови и нови изпитания. Той за това и съществува. Целта му е да ни покаже, че отъждествяването с тялото и опита да живееме, задоволявайки само телесните нужди, е обречен на провал. По този начин животът ни тласка към осъзнаване на нашата духовна природа. Ако ти искаш да научиш как да откриеш своята вътрешна опора, как да останеш устойчив във времена на трудности, кои са етапите на живота и кои са уроците, които трябва да научиш на всеки един от тези етапи, запиши се на нашия курс Ведическа психология от знание към вътрешна трансформация. Курсът има практическа насоченост, има въпроси и отговори, както и домашни задания на всеки един етап. Очакваме те. Линк в описанието.